Добър вечер, скъпи гости, и добре дошли в галерия Серехова къща в Троян. Добре дошли на нашите гости от нашия побратимен град Елванген. Много се радвам, че сте тук с нас тази вечер. И добре дошли и на моите специални гости, музикантите от формация OC Band Company, които са международна формация. Александър от Русе, Джак от Великобритания, Сергей от Санкт-Петербург и Павлин Павлов от Троян. Както винаги в навечерието на празника на нашия град Петков ден, нашите художници правят тази изложба, за да покажат своите най-нови творби. Винаги това събитие се превръща в един малък градски празник, винаги е съпътствано с другото изкуство, музиката. Но първо ми позволете да поканя госпожа Нина Донковска, която ще представи творбите в изложбата. Тук на нейно място трябваше да е председателя на Дружеството на троянските художници, но той е на пленер, затова тя ще го представлява. Тя е не само негова съпруга, тя е участник в изложбата и е директор на нашата художествена гимназия. Заповядайте. Скъпи гости, скъпи гости от Елванген, добре дошли, скъпи колеги. Много съм развълнувана да представя тази наша среща, ще нарека тази изложба среща на нашето Дружество на троянските художници, където е събрана художническата гилдия в града. Това е много своеобразна и вълнуваща среща, защото ние така показваме своето творчество и общуваме един друг с картините и с пластиките и с керамиките. Малко сме, малък град, но бих казала, че сме толкова различни, цветни, интересни. Тази изложба, макар и традиционна, защото когато едно нещо е традиционно, сякаш ние свикваме с него. И аз бих казала, че тази изложба е различна във всяка своя проява, във всяка своя среща. Преди малко си говорихме с една от посетителите колко е вълнуващо и много цветно. Да, наистина така е. Така е, когато се срещат художници на едно място, в различните техники, в различните жанрове, в които работят, наистина цветно, вълнуващо и вдъхновяващо. Тук сме се събрали този път пред вас, пред тази прекрасна публика, сме се събрали 27 човека от нашето дружество с 65 творби. И нека с тази изложба ние да допълним цялата атмосфера на празника на нашия прекрасен град, който бих казала, макар и малък, но уютен град, много жив, с много богата традиция и с много с много богат художествен живот. Тук наистина се случват много събития и това е много радостно. Аз, като човек, който идва от голям град, за мен беше много радостно, когато дойдох в Троян, да видя, че тук кипи една културна дейност. И ето, ние сме част от тази културна дейност. Благодаря ви за участието. Надявам се всеки да открие за себе си свое вълнуващо произведение, да му стане любимо, да си отида обогатен в къщи
И това е смисъла на нашето творчество, на нашата среща тук пред вас, пред цялата публика на Троян. Благодаря ви за присъствието. Аз се благодаря, Нина. Много се радвам, че тук с нас е нашия заместник кмет, госпожа Вероника Тодорова. Тя също е страхотен музикант, но сега в качеството си на заместник кмет ще поднесе специално приветствие към нашите художници. Заповядай. Благодаря. Благодаря. Скъпи приятели на изкуството, уважаеми художници, музиканти и гости на галерия Серекова къща, позволете ми първо да благодаря на госпожа Шошкова за енергията. Вярвам и виждам, че с истинско вдъхновение и любов към троянското творчество, така ще го кажа, организирате всяка година този есенен салон. Благодаря и на госпожа Нина Донковска за топлите думи, за Троян, за изкуството в Троян и за нашите творци. И както вие казахте, в навечерието на най-светлия празник за Троян, Петков ден, отново се събираме заедно, за да споделим нещо истински ценно. Това е вдъхновението. Всяка есен тази зала се превръща в сърцето на нашия духовен живот. Място, където цветовете, формите и звуците се преплитат в едно живо дихание на творчеството. Тази вечер есенния салон на Дружеството на троянските художници ни събира, за да почувстваме пулса на нашия град. Онзи тих, но дълбок ритъм на хората, които създават красотата с ръцете и с душите си. Благодаря на всички автори, чието над 65 произведения изпълват галерията с живот. Всеки штрих, всяка фигура, всяка керамична форма разказва своята история, историята за нашия Троян, за традицията и за новото, което идва всяко поколение творци. И каква по-красива рамка за това изкуство от звуците на джаза, музиката на свободата и на импровизацията. Благодарим на Олдси Company Swing Band, че превръщат откриването в празник на сетивата. Тази вечер изкуството и музиката се срещат и ни напомнят, че там, където творчеството ги обединява, граници не съществуват. Община Троян ще продължи да стои зад своите творци, защото културата е душата на един град. Нека тази изложба бъде вдъхновение за всички нас. Честит празник на творчеството, честит празник на Троян! Също искам да благодаря чрез теб на община Троян, защото тази изложба се финансира по културния календар на общината. Също да благодаря и на директора на Музея на занаятите за това, че кофинансира. Сега, за да няма много приказки, да се насладим на свинга, още веднъж да ви представя четиримата музиканти. Джак го помните от пролетната изложба. Още тогава много ценители ми казаха, че искат той отново да дойде и аз много бързо така придвижих нещата. Но искам специално да благодаря на Павлин Павлов, който, както вече казах, в Троян, защото благодарим на него в продължение на повече от 15 години, мисля, че тук успявам да каня музиканти, основно ориентирани към джаз музиката, и той някак си даде началото на срещата ми с тях. Впоследствие аз се запознах и с много други, но един вид и до ден днешен той остава нашата свръзка с джаза и ние правим винаги, поне веднъж годишно, такъв концерт. Ще те помоля ти да представиш останалите музиканти, а на всички вас заповядайте, може да разглеждате, да слушате музика на добър час на изложбата, забавлявайте се и се веселете. Да
Добър вечер. Искам да благодаря и на Мариела, че с толкова ентусиазъм поддържа тази традиция на музика, литература и живопис в тази аристократичност за това място. Казвам го аристократично, защото е много трудно в такъв град, който е наистина реален, с много образовани хора, да поддържа високо изкуство. Не го казвам изкуствено. На моите колеги ще представим една програма. Класически свинг с Диксиленд. И това е нашия общ репертуар с Джак, който е от Уелс. Невероятен пианист, който свири стрел пиано, класическото ректайм пиано. Нашия лин тромпет Александър Миланов, написан Михайлов. И нашия един барабанист Сергей Коротков от Санкт-Петербург. Желаем ви приятно слушане с нашата вечер.
Александър Миланов. Се изказва, че се прави. И аз това. Ами аз искам да ви благодаря от името на публиката, да ви кажа, че бяхте прекрасни и че не само, че не искам да ви гоня, искам да останете тук цяла нощ. Обаче знам, че трябва да пътувате, за съжаление няма да можете изобщо да останете в Троян, затова ви казвам до нови срещи, и ви подарявам по един традиционен наш подарък, рекламен, по едно хендмейд гърненце от известен троянски керамик. Да си слагате, ако гледай. На Джак може би съм подарила и пролетта, но нищо ще му станат две. Стават за мед, за захар и за всичко хубаво. Благодаря и на вас, че останахте с нас и още веднъж до нови срещи. И Павлин го чакат неформални разговори, негови приятелки от миналото. От близкото минало. От близкото минало. И въпроси разни към теб има тук, ама там не е формално. Хубава вечер на всички, весел Петков ден!